Здравейте, приятели! Аз съм Тот. Днес ще си поговорим малко за някои от нещата, които правя. С някои от вас вече се познаваме от форумите и знаете, че се пада малко по електричарски глупости и простоти. Така, без да се бавим, какво виждаме пред нас? Една платка. Защо я виждаме? Защото ще изтеглим всичките метали, които има. Какво означава? Имаме чипове, които съдържат злато, така наречените ICA. Те са IC чиповете, BGA чипове и какво ли още не. Ето ги вече готови, извадени. В тях ги има навсякъде. Можете винаги да ги намерите. Било по платки и какво ли не. Богати са на злато. Някои от тях, например ето тези по-големите, тук отдолу, както знаете, при компютрите имат ето такива пинове, които също са златни и с малко киселина и какво ли още не, глупости, ще вадим тези метали. Но това ще е за някое друго видео. Така. Следващото, което ще разгледаме, са накрайниците. Ето както виждате, златно. Ето тук на тази връзка. Виждате, пак има златисто. Ако я погледнем от по-близо. Също така и по платките го имаме, където има връзки. Тук тези точици, те вече не са такова. Това е браз покритие. Следващото нещо, което ще разгледаме, това са резисторчета. Сега, по какво можем да ги познаем резисторите? За стопориде. Ето тези малки части. Нещо не ще се застопорява, както и да е. Малките резисторчета най-често са написани с числа по тях, с буквички и глупости. Те имат сребро в крайниците. Нали, както казах вече, отличават се с номерца и по една платка има много такива. Там пак е по същия начин с киселина. Как се премахва всичко от платката? Най-лесно с един пистолет за горещ въздух и една шпатулка. Ги изтъргваме. Така. Следващото нещо, което има ценни метали, това е кристалния осцилатор. Пак много често се намира по платки и може да бъде много добър извор на сребро. Външното тяло то не е. То си е просто тенекийка и глупост. Някои от тези осцилатори тук долу имат и злато, което означава още един допълнителен процес за екстрактването му. Имаме също така тактически копчета. Това е част от едно такова копченце. Това, което ни интересува тук, е бутончето. Самото бутонче в 80% от случаите е сребро. Но така, кое е друго? Друго имаме вече кондензатори. Тези кондензаторчета, те
както виждате, влизат навътре. В повечето случаи това е сребро. При тези кръглите, например, вътре има сребърно дискче, което нас ни интересува най-много. Ето още един вид. Имаме и бушонче. Най-обикновено бушонче. Всички сме го виждали, всички го знаем. Отвътре имаме керамика, а тези външните са покрити с сребро. Така, нещо друго, което имаме при платките, са ето тези жълтите кутийки. Те съдържат много интересен елемент, който се нарича тантал. По принцип върви скъпо на пазара, но не съм се занимавал да вадя такова нещо. Не знам как точно става и какви киселини ще трябва. И оттам нататък вече имаме различни джавки, от които можеш да си набавиш бакър, мед, ако се занимава. Нали, той вече базик работа. Също така какво имаме? Това са на тях няма какво да ги мислите. Най-лесното, което може да направите, е да им намерите пазар. Винаги се търсят, винаги има такива домашни майстори, които ще ги купят, такова. Винаги има различни неща, които може да направите с тях. Ето също още един свич. Връзката пак е вътре същата като ето тази частица, но както виждате, лесно се вади, лесно се чупи. Ето още един кондензатор. От него също, ако си поиграете, може да изкарате нещо. Другото, което ни интересува, това са ето тези накрайници. Както виждате, тук вътре имаме пинове. От тук можем да изкараме. Тук не. Но в повечето случаи, където имаме връзки по самата платка, имаме и включено злато. На някои места не е, но такова е. И с това се занимавам, често казано, но намираме начин как да си запълним деня и да се занимаваме с нещо друго. Това е, мили приятели. Ще се видим в следващия епизод, в който вече ще включим малко киселини и ще покажем как се премахват някои от металите, как ги извличаме и как се справяме с боклука, който остава по тях.